може да присъхне. Седем хълма, една река, един град. Останалото е провинция. Еми, отново сме заедно през тази година. Честити празници. Нека новата 2023 бъде по-добра, изпълнена със здраве, късмет и живота си някакси не стане по-добър. И да ви призная на политиците, бих пожелал повече неплатена отпуска. Искам да честим и празника на нашия автора на нашето лого, мото, архитект Петко Кихманов, както и на доен на кукления театър Димитър Панайот Добрев Понко, който вчера навърши 77 години. Да си ни жив и здрав, Панайоте, и още много, много роли на сцената за радост на децата от Пловдив. И дойде време да кажеш добре дошъл на нашия гост, професор Ромео Смилков. И на вас честита нова година. Нали на ти може да си говорим? Да, разбира се. Честита, познаваме се добре. Честита нова година на теб, Ромео, и много, много здрави и успехи в това, което вършиш, в това, което създаваш. Благодаря. Това, което правиш за българската култура и изкуство. Да, Ромео Смилков, професор Ромео Смилков е едно, би казал, емблематични имена за клавирното изкуство, както и забележителен в своята изследователска дейност на музикалното поприще. Искам се да ви прочета една кратка негова визитка. Роден е на 7 юли 1960 година в Черпан, през 1973-та завършва Държавна музикална академия, специализира майсторски клас във Варна при професор Горностаева Вера. Лауреати на клавирните конкурси в Салерно, Италия, 79-та година, Сенно общобългарско състезание, награда на конкурса Лист Барток при Унгарския културен институт, 89-та година, медния чан, носител на медния чан, Золотая муза, Златна лира, участвайки в международни конкурси за пианисти в Токио, и то на първия, между другото. Нали първия? Да, първия тогава международен. През 1980 година. Участие в Чайковски, Москва, 1982. Юбилейен конкурс фестивал Лист Будапеща. Има близо 1000 участия като солист и камерен изпълнител в България и в повече от 20 страни в Европа и Азия. Това е страшно нещо, 1000 концерти. И още не са 1000, да се надявам. Е, близо. Да. 950 някакво. От 1991 година щатен преподавател в АМТИ Пловдив. Автор е на редица монографии за клавирно творчество, между които на Иван Спасов, Димитър Ненов, Николай Стойков. Последното му или настоящо би казал издание, това са три студии, Моцарт, Бетовен, Лист, което се откроява със своя интерпретаторски интерес на пианиста професор Смилков към турбите на тримата гении. Ето ги тримата гении. Ще поговорим и за създаването на тези студии. Това е и 19-та година, клавирен дневник, който обхваща 17 годишен период на изпълнителя. Едно изключително интересно издание, изследователско на Ромео Смилков, върху нощ, нали? На Петко Стайнов. Да, една от най-радните му творби. За мъжки клас и пиано. За което ще поговорим. Е, явно Моцарт е един от любимците, да ти кажа.
Ами той е любимците на цялата гилдия музиканти. Не само на пианистите. Неговото и симфонично оперно дело. Камерна музика, да. Да, ще поговорим и за това. Ми направо да започнем с това, което вършиш. Излязаха от печат, показа ги вече на хората. Много твои следователски студии и монографии. Ми да почнем от тази трилогия от клавирното изкуство на Волган, Амадеус, Моцарт. Целта и значението на този немалък труд. Още един път ще ви го покажа и става въпрос за това. Да, ами... И между другото хубаво са оформени. Да, точно за това може да се каже, че издателството Рекурси и госпожа Неткова много оригинално оформиха колицата на двете издания. Моцарт е даден с неговия официален портрет, рисуван портрет от най-висока му период. От около 1784. Интересно, че Бетовен е възстановка на бразилски следовател по черепа му. Така че има такъв друг тип представени. Алис е негова снимка, фото от този период, да. Две години преди смъртта му. От 1884-та. Бетовен е възстановка. Всъщност е, както сега модерно се казва, по неговия череп. И затова той изглежда най-жив, защото всъщност е като куклите на Тисо, нали? Мадам Тисо, да. Така че има абсолютно и три различни техники тук, което пак има някаква връзка с тези трима автори. Каква беше целта и значението в крайна сметка на това, което е направено за Моцарт, за клавирното изкуство на Моцарт? За какво те накара да го направиш? Ами изпълнението на Моцарт е най-голямото предизвикателство на клавирния изпълнител. И, както казах, и не само за клавирния, и за вокалния, и диригента, и за изпълнителя в камерния ансамбли. Примерно неговия квинтет, негови други камерни творби. И концертите му, и за цигулка, и за ансамбли, и други. Защото това е едно златно сечение на съчетание на гениален творец с огромна информация. Всъщност, може би, това е най-информирания по това време човек за всички течения, влияния. Като дете чудо, той обикаля цяла Европа и познава всичко очи в очи. Не някой му казал и от партитура партитура. Това му дава огромна информираност и негов стил е универсален. Той започва много малко, много малък, като детето чудо с обиколка с баща си. Значи, освен гениален творец и гениален изпълнител. Огромна информираност, невероятен темперамент. Голяма работоспособност. Той е работил фактически само сутринта, преди да тръгне към другите си ангажименти. Стала много рано и работил рано сутрин. Защото иначе той си води пълнокръвен живот, даже с балове, с концертни ангажименти, уроци през деня. И само ранни часове. Това е пишел... концертите, наскоро им ще кажи. А има на 600 творби. Един човек, който не е достигнал 40 години. 600 творби. Това е невероятна работоспособност. Това е афиш от твоите последни концерти в Берлин, нали? Да, Берлин, да. Той е съдействие на моя бивш ученик Димитър Димитров, който в момента учи и орган, и църковна музика. Две различни специалности, два различни департамента. Как преминаха концертите? Ами, много добре. Той
Берлин е с огромен концертен живот. Къде си живи? Къде бяха? Това е една капела, която е към огромен център, медицински център, който се контролира от Баптистката църква, но всъщност е огромен като медицински. А тази капела е денонощно отопляема и в момента е най-много луксозна. Тъй като други сгради има режим на консумация на ток и на поддържане температура, тук беше една приказка. Тя денонощно работи парно, тъй като се финансира по друга линия. Как приеха те? И е много хубав инструмент на Шимел, нов инструмент Шимел. И при това имаше и много хора за едно не твърде известно име за Берлин като моето. И това беше радващо. Програмата задължително при тях е дълга, поне 70 минути, 70-75 минути. При тях клавир абент не може да е под... Не може да е час, над час. И пак в програмата пак беше Моцар средата, едни вариации на Моцар върху Глук, върху немски говорящ композитор. Отпред бяха две творби транскрипаторски. Едната е Бах почнах на професор Николай Стойков, транскрипция. После по Фриско Балди, моя транскрипция, Моцарт. Лист, две творби, за които аз и тук пиша. После Рахманинов, три прелюди и после вече влязах в българския блок. Аз винаги обичам да свира много българска музика. Нощ, премиера за Германия, Нощ, Петко Стайнов. Три творби на Ненов солови. Приказка, етюд и емблематичната туката, след което свирих с Димитър Димитров на четири ръце, свирихме на моя транскрипция по Димитър Ненов песен, Вечната. И накрая свирих пак соло, това завърших. Това беше вече след 60-те минута, към 70 и някоя. Две транскрипции, пак премиера на Красимир Тасков. Като говорим за концерти, имаш и в тази година и в зала България, и в София, и в Стара Загора, в Виена също. В Стара Загора бяха тази трилогия с вариации на Моцарт. 21-а свирих Пловдив и в Ямбул, а 22-а в Стара Загора, в Фоето на операта и в камерна зала България в София. По покана на маестро Надя Тодоров в София. Нека поговорим. Всъщност, така, човекът се порои по музикалните етажи на библиотеките, етажерки, нали? Открива монографии за творчество на български композитори, като, как ти каза, Иван Спасов, Димитър Ненов, Николай Стойков, върху Петко Стайнов. Какво те провокира да се занимаваш с тази изследователска работа? Тези три студии израснаха последно време. Иначе аз много дълго време се занимавам с творчество на Димитър Ненов. Излезе и на обемна монография. Във всички случаи първото ми изследване го дължа на професор доктор Цанка Андреева. Това беше изследване на клавирната музика на Иван Спасов. Дори последния ден от живота му, мисля, че беше 22 декември, ние с професор Андреева бяхме в неговия кабинет и говорихме, че ще пишем тази книга, ще я завършим. Другото ми изследване, вече говорих за Димитър Ненов, а естествено е интереса ми към Николай Стойков, с който бяхме големи приятели. Пловдивски композитор Николай Стойков. Така че това е зоната, която аз доста време съм изследвал и съм писал. А тук това израсна малко и благодарение на COVID-а, че имах просто време да пообобща някои мои интерпретаторски наблюдения върху музиката на Моцарт, Бетовен и Лист. Като говорим за български, споменахме за Петко Стайнов,
нощ на Петко Стоянов, какво така според специалистите, което си го направил, е изключително ценно. Но какво те провокира за да... Ами, ценно е, защото всъщност тук излязаха първо издание и оригинала е транскрипцията. Всъщност транскрипцията предизвиква интереса към оригинала. Така се получи. Това е една много ранна работа на Петко Стоянов. 15-та година януари. Той тогава е бил на 19 години. Даже ги и карал. 18 навършени. И карал 19. А Казълнък е бил много тогава, освен Яра културен център, всъщност почти бил без мъже. Защото всички са били на война. Имало трима мъже просто. Само един инвалид, Петко е сляп. Една тъжна картина, която си цялата енергия е прегната в нацията в Първата световна война. 15-та година. И той пише една своя работа, която е много мрачна, по символистични стихови. Останала е в архива и чак 2000-та година архитект Стефан Стоянов и неговият внук Петко Стоянов решава да я разшифроват и я дават на незрящата Милушева, мисля, че Керанка Милушева, да я прихвърли от Брайло писмо на текст. Дооформен от композитора Михаил Луканов и 2017 имах един концерт в Казълнък, което уредника на музея Иво Косев ми каза, виж дали нещо може да се получи от това, тъй като се приема, че е една работа начална. А ти си какво най-напред? Това преди неговия отиване в Германия. Той просто се връща от училището за слепи в София, която обаче му е дала много интересно образование. Андрей Стоянов му по пияно му е учителя. Флейта учи, учи контрапункта. Въобще е едно солидно образование. На... Музикално. Да, да, солидно, но не академично. Никакъв случай. И... Аз два пъти пробвах да направя нещо, не се получи. Но декември, средата на 21-ва година, майка ми почина и просто аз така някакси инстинктивно отново я взех, защото знам, че има един мрачен характер. И неочаквано тя се получи като някакъв реквием. И изданието си го посетила на майка си. Ами, естествено, аз поначало, като я писах смисъл за нея. И се получи. Просто засилиха се едни реквиемни елементи. Тя е една творба, която има всичко. Всичко той е успял да вложи, което е знаел тогава на 18 години, 19. Първо, той е диалог клавир-вокал Шуберт. Не случайно е нощ. Има нещо от ноктюрните на Шопен. Има една енергия точкувана, така, енергия от точкуван ритъм, който се чувства като чили от Бетовен. И най-накрая, 7 пъти той интегрира формата с унисонна техника и то падаща унисонна техника ти пишна за... Аз обичам тая дума, падаща интонация. Е, това е удивителното и как го е записал, защото тогава при него не е била жена му, която след това му помага. Да, бил е един сизифовски труд. И създава 6-минутна пиеса, което удивително трасира. Ето всички, аз си говоря всички елементи, които има и нататък в неговия творчески път. Скъпи зрители, да си призная, аз... Не бях чувал сляп човек да може нормално писане да остави. Да, да. Освен това, той в този период, тъй като са малко мъже въобще, той е и диригент на хора, на останалата част от хора на храма Йоан Предтеча.
Това също е интересно. И оттам идва и тая унисонна техника на правоотидващо православното богослужение. И още тук той е уникален. Аз това се впечатлих още първият път. Като видях, обаче не зная как да тези неща да ги прехвърля на клавир. После, просто прехвърляйки различни регистри, се получи интересна диалогичност. Какво те провокира да напишеш тези трите студии на Моцарт, Бетовен, Лист? А, това сега... Трудно може да се каже, що се хвърлих, защото изглежда дори малко е нахално. Що нахално? Ами, защото имам една такава мисъл, която е еретична, но я казвам спокойно и досега никой не може да ме опровергае. Има само 5 композитора гениални, които са гениални пианисти. Гениални клавиристи дори. Това са Бах, Моцарт, Бетовен, Шопен и Лист, които от първи си ден професионален са клавиристи, до последния са клавиристи, изпълнители, кантори и педагози. Няма други случаи. Към тях може да се добави само Фрескобалди и Рахманинов, но те са повече чисти изпълнители, клавиристи. И те бележат 17-ти началото и началото на 20-ти век. А центъра на тая клавирна епоха са тези имена. Барока, Бах, класицизма, Моцарт, началната романтика, Бетовен, същинската романтика, Шопен и късната романтика, Лист. Има много други, но не са едновременни композитори и пианисти. Те са на генетично ниво, плътно. Добре, ти имаш високо ниво изпълнителско. Да, разбира се, не на специалисти, не само. Еми, стрима се, не мога да се кажа, че стрима. Не, искам да питам и върши, в същия момент се захвърши, върши огромна по обем работа, нали, изследователска, върху творчество, както на световно известни класици, така и на наши композитори. Значи, аз не можах да напиша нито една страница, не можах да напиша върху нещо, което не съм свирал. Не можах. Всичко, което съм писал, е върху това, което аз съм свирил. И моите наблюдения. Ами, значи обемът е голям на изпълнител. Мъчал съм се нещо да пиша за друго, не става. Трябва на влизане... Не минава през тебе. Да, не минавах през мен. Трябва да мине през моите ръце, през моят вътрешен слух, тогава нещо се активира на вербално ниво. Тук винаги съм цитирал такъв изключителен композитор като Иван Спасов, който казваше, когато създаваш книга за музикална творба, това е вече друга творба. Тя е на друго ниво. Тя е за тази музикална творба, но е друга творба. Тя е вербална, тя е друга. Тоест ти трябва да навлезеш в друга полоса, в друго ниво. И така си мисля, че... А как да влезеш, ако ти нямаш ключа... Като изпълнител. Аз съм изпълнител. Добре, сега ще попитам. Как... може да се види и станем въпроса. Как се представяш ти една среща на живо с един от тези тримата, примерно казано, Бетовен, Моцарт, Лист? Как се представяш? Това е... Повечето се появява такива, нали, изтръпване на кожата, като си мислиш, че можеш да се срещнеш. Но във всички случаи най-високото като субстанция, това е Моцарт. И ти изпитваш някакъв страх от тая среща. В Бетовен е страх от неговата енергия и неговата реакция. Това е била винаги много изненадваща. Изненадваща и съвременици, и приятели, и аристокрация, и владетели. Плашеща е винаги. Даже в момента джендър организации искат Бетовен да бъде забраняна, защото ги плаши неговата енергия. Ти е Вагнер, ще писам. Та за Вагнер знам, но за Бетовен съм чел, че тази енергична стъпка, тази изграждане, тази изумителен дюрфюрунг тревожиш слаби хора. И тогава, и сега, и в бъдеще.
Той като че ли натвърля всякакви рамки на, на традиционалното, като развитие на музикалната форма. Помислите си. Като приемем... Девета симфония, хамер, клавир. Това са пространства, което и дори и Маляр Шостакович не смеят да навлязат. Или навлизат по други пътища, а не чрез тая мотивна вариант на развитие. Какви са другите пътища? При Малер е повече експресивното, идващо от негова еврейско експресивно усещане. Говорим за този австрийски. За неговът... Да, Малер, да. При Шостакович също е една огромна изостреност. Той е пък руско-еврейски композитор. Всъщност и двамата върват по сходни пътчета. И затова някои говорят, че всъщност Шостакович продължава Малер. Ама Бетовен си е уникалният връх, на който те стъпват да натръгнат в тая максимално разширена форма на симфонично развитие. Според тебе класическата музика присъства ли днес, да речем, съвременното културно-духовно меню на българина? Има ли голям интерес към нея? И да, и не. Защото всички обичаме да слушаме мецо от музикални канали. Може да си пуснем по телефона да видим творба в най-уникално изпълнение, но като че ли нашия концертен живот не е толкова интензивен. Така че и да, и не. А къде в Европа го има повече, както се казва, или достатъчност? Не мога да кажа, но големите центрови са Лондон, Париж, Берлин и Москва. Това се остават най-интензивни. Сега в Берлин бях на една опера на Клаудио Монтеверди, Коронация на Попея, която много, много изненадващи неща чух. И автентична, и авангардна беше концепцията. Повече от 30 години си преподавател в нашата академия, имаш възможност, предложения, предполагам, не само в български музикални институции, но в чужбина. Нещо за тази дейност ми сподели. Ами... Как е нивото? Основаването на академията, мисля, че октомври 64-та, значи другата година ще имаме колко години? 60 години. 60 години път вече върви. Да. Е едно много важно събитие в академичния музикален живот на България. Нейно създаване, още в тръгването си, идеята на професор Асен Диамандиев е била новаторска. Да стъпим върху, така, върху фолклорните, на фолклорното наследство и да създаде един, така да кажа, музикален контрапункт на София. Защото няма развитие само ако си един. Няма държава само си на академия, дори и по-малките. Трябва да има винаги някаква вътрешна конкуренция, за да се стимулира това развитие. Той го е усетил, мислил и след това го продължиха много. Всички ректори вървяха по този път. И Иван Спасов, и Анастас Лахчев, и Мандиева, и Милчо Василев, и сега Тони Шкерджева Новак. Те държат тайна линия, като постепенно се увеличава към всички изкуства. Защото това, което казах, нали, за музиката се отнася сигурно и за другите изкуства. Да, има живопис търно, да, знаем и тези неща, нали? Но е чудесно това разширяване на полето. И всъщност той е ставал, както е в Берлин и както е в Израел, Иерусалим, той е университет по изкуство. Водил си редица майсторски класове в Европа и Азия. Какво е по-характерно за тази като организация, пък говорим за цел ефект? Ами, майсторския клас по принцип е опит да се предаде някаква информация,
между школи, между колеги, между колеги. Създава се творчески контакти, които са интересни. По някой път чуваш творби, които не познаваш. Било китайски, било кипърски композитори, било гръцки, било полски. Някой път дори аз пък стимулирам им, говоря за, примерно за Димитър Ненов, говорим за пловдивските изпълнители. Обичам и да правя концерт, когато има майсторски клас, съм по-дълго време, точно по същата причина, защото свира, освен традиционна европейска класическа музика и българска класическа клавирна музика. А тъй като свира и транскрипции, всъщност свира и по-широко поле българска музика. И така, че майсторските класове са точно не толкова класове за майстори, а класове, които се обогатяват майсторите. Любопитно ми, Ромео, имаш да не ги уточня, ама над 950. Да, 950 я беше в Берлин и аз там дадах коктейл за присъстващите. Така че не останам главата и с концерт, и с коктейла. Те са били и в територия в Европа, в Азия, като континенти, повече от 20 страни. Къде си бил приеман най-радушно така с това, което правиш, с твоето изкуство? Не може да направиш ръцки. Не мога да... А нещо запомнеш да но... някои от концерти? Най-много ме радват, когато ме питат при кой съм учил. Защото без нашите учители не можем. Ние стъпваме не само на музикалната традиция, не само на фолклорни монументи, ние стъпваме на нашата педагогическа традиция. Без моите учители, като Русица Иванчева, Пловдив, като Нина Ладжен в София, Радка Чумакова в Бургас, без професор Люба Енчева, без професор Милена Малова в София, без този контакт, майсторски клас с Вера Гоностаева, аз нямаше да бъда това. Това е абсолютно сигурно. Не си правя никакви илюзии. И когато те ме питат при кой съм учил, това е най-големия комплимент за мен, че съм се опитал да направя. И тогава, примерно, като им кажа за Люба Енчева, стават едни големи такива паралели. Примерно, имах концерт, майсторски клас и концерт в Яш. Това е любопитен случай, не мога да го разкажа. Разбира се. Яш е най-старата столица на Румъния, когато те се обединяват Влашко и Молдова. Първата столица е Яш. Тя е на километри от молдовската граница сега. Гара Унгини. И... град с висока претенция и там има точно Академия за изкуство, която е контрапункт на Букурещ. Нали? Същата наша традиция. И тя носи името Джордже Енеско. И в разговор след концерта, точно аз и говорих за моите учители, те ме питаха, и аз говорих и казах, че Люба Енчева ми казвала, че в периода си, когато учила Париж, учила Прелзар Леви, един много емблематичен клавирен педагог, научила е камерна музика при Джордже Енеско. Това предизвика шок. Защото верно е, че той е роден в този район. Той е роден в някакво имение там, в тая част Молдова. Не знам толкова много за биографите, но не случайно е кръстена академията за неговото име, но той не е свързан пряко с тях. И те казаха, вие сте първият човек, който ни казва. Че и косвен ученик на Джордже Енеско. Това е факт, нали? Нямаме, ние не се сещаме някой да каже, че го учил при Джордже Енеско. Не аз, но все пак моят учител, нали? Това е важно. Като говорихме одеве за Иван Спасов, говорим за автори, които касаят Пловдив най-вече. Иван Спасов, Николай Стойков. С Николай Стойков... Те не касаят само да, Пловдив. Разбира се. Това са големи български творци, бих казал големи европейски. Беше много близък с Николай Стойков.
Аз бях близък и с Иван Спасов, но по-дистанциран, защото имаше по-голяма възрастова като че ли разлика. И бях аз тогава по-млад. Ти със Стойков имаш... Със Стойков бях вече по-зрели години. С Спасов бях на 30, със Стойков бях след, така, приятел Иван, след 50. Иван, кой набор беше, не помня? Те са почти 3/4. Другата година е 90 години. 36-та. Знам това нещо, но просто периода на близост беше различен. С по-близко си, когато 50-70, отколкото 30-60, нали? Има някаква разлика. И въпреки това, Иван Спасов винаги подчертал, че сме приятели. Държеше се невероятно приятелски. Давал ми много съвети. И първите съвети за моите транскрипаторски опити ги даваше той. Той и Лазар Николов. Това бяха 92-3. Аз Николай Паярък спомням. Те са толкова много. Аз ще се разкажа един пълз, който аз имам с него. Да, ти да винаги не провокираш кой, просто кой да избира. Ами, остана така мъчително за мен, че той се опитваше, два пъти се опитваше да организира премиерата на клавирния си концерт в Пловдив и не успя. Това за мен остана загадъчно. Аз бях свидетел и... Да, аз и от актьори, даже съм, които са би гостували в предаване, как ти кажа... Да, аз... Това остана, това спомен, както той се... Не, че си приего, но имаш един момент, каза, Иван, го изсвириха концерта, мен не. Той много искаше да го в честния юбилея му. Да... Който и да е юбилея, на 80 ли? Да, общината. Той обича да си ги празнува юбилеите. Да. Николай един Стойков, един огромен за мен така, и, иначе, творец. Иначе много други срещи, много други изпълнения, много други... Аз мога ти кажа слабости основните на Николай Стойков. Но най-основната му беше, слабото кулинарно изкуство, да ни че богато въображение. Ти да. Ял си ги вече с направено трошия. Ние не го ядахме, разбира се, но... Да, и аз съм его. Беше невероятно в те... Спомна как много, много трагично изживях, когато отрязаха ореха на терасата. О, да. Защото сме купували банички, закусвани на терасата под върчета, сянката. Да. От изток сянката на ореха и след като това той каза край. Всичко тук свърши, аз вече така, на същата тази тераса седнахме аз, той и Панайо Добрев Понко от Кукления театър. Николай не беше поканял на пекани кралца, пилишки. Обаче ги беше чул някъде, че се слагат в слово и се печат такава на фурната. Той е служил, взимал морск сол, служил кралцата, обаче служил и вода. И беха отвратително строени, така и не ги ядахме и ги свърлихме. Иначе имаше фантазия в кулинарията. Имаше изключителна творческа и житейска издържливост. Защото беше късно започнал да се занимава с музика, късно започнал да се развива като композитор, късно се и разви като така емблематичен български композитор, но творбите, които той създаде в късния период, са изключителни. Казвам го, защото все пак имам наблюдение върху този сектор. А което направи с транскрипции по Бах, на 30 транскрипции по Бах, това е подвиг. Защото да обработваш Бах, нали, вече ви казах, че един от петимата. Да обработваш Бах. Много фин да... Много финно трябва да боравиш с пиетет към учителя, основния учител на всички музиканти. А същевременно трябва да кажеш и нещо и да бъде казано по един актуален начин. Одей, пропусках да питам, все пак Токио се е Токио, и първият международен конкурс, на който си присъствал. Да, тогава за първи път се провежда такъв конкурс от Токио. Да, тогава просто Япония за първ път направи. След това тя вече разви много тази конкурсна дейност за цигулка, за виолончело, за композиция, конкурс. Тогава тръгнаха с пианото.
и имаше емблематичен... Какъв ти е спомен от тогава? Имаш ли го? Ами от... От залата. Аз мисля, че и награда имаш. Мисля, че... Не, няма награда. Да. Участвах в полуфинала. Не стигнах на финала, според члена на журито Лев Власенко, много изключителен руски пианист. Според Лев Власенко с 325 на баланс система и съм влязал на финала. Те влязаха 5 души за финала, аз съм бил 6-ти. Според неговите думи, естествено, никой не извади разпечатката. А какво стана с те? Мисля, че някакви записи ти правиха за някаква гръцка фирма, нещо? Да, това в... Мисля, че 2016 година март с фирмата Арко. Направихме съвместно всички клавирни творби на Димитър Ненов, които са някъде около 200 минути. Специално ги правихме в завода в Сасиле за гранд пиано, за рояли, Фациоли. Това е една много модерна фирма. И работихме 3 дни, всичко записахме, но не излезе записа. Според мен те се отнесеха изключителен пиетет и към музиката на Димитър Ненов, и към моето изпълнение. Проблема е, че при Ненов има много трудно се монтират нещата. Той има един ток на развитие, който е много труден. И всички записи, дубли са трудно могат да се насложат. Или трябва да се върли по изпълнение Alive, или трудно е монтажа. Аз им го казах още тогава и казах, че има и проблеми, и така излезе. Но надявам се, че някога ще излезе или ще направя някакъв друг запис. Надявам се. Ромео, като преподавател, каква е твоята оценка за бъдещето на класическата музика в България? Много оптимистично. Българският народ е много талантлив, много музикален. Генетично е много надарен, защото има музикална информация, идваща от хилядолети. Най-старите народи са тук. Това е ясно. Първо градско образование в Европа е Пловдив. Това няма никакво съмнение. Първият хомо сапиенс, който е влязал от Босфора, тогава Босфора още не е била. Тя е била водопад. Първият, който е влязал, е създал първото градско поселение, тая зона, на Тибетата. Това е според световните учени. Какво? Малко... Так се върна, значи, от много древност има натрупване тук, от предтраки, траки, гръцка популация, еврейска, арменска, славянска, аварска, римска. Тук е минала цялата, тук е пътя, който свързва три континента, Африка, Азия и Европа. Няма друго место, това е било местото. Какво, Ромео, в нашето ежедневие може да стъзни живота? Това е доста... Може би това, че някой път се принизява изкуството като процес. Смята се, че... Да, че може да се получи или да се оцени по-ниско, отколкото е. А то не може. Изкуството е винаги високо. Има си цена. Да, и ние когато принизяваме, всъщност принизяваме и оценката си и себе си. И себе си, това е. Това ме е до някъде. Добре, а кой композитор стои на пулт там пред пианото? В момента? Да. А в момента имам в Ямбол концерт и до голяма степен е базирана на същата програма, която свирих в Берлин. А после
имам два още концерта, които планирам чужбина. Трябва да уча една нова творба на български композитор, който работи в Виена. А в Виена направих и в София премиера на композиция на Владимир Панчев, творец, който, български творец, който живееше, той почина и той почина 21-а година. И в негова памет аз научих творба, която жена му намери в архива. 8 и чуди за Роял. И премиерата беше миналата година. Април в София и май в Виена. Предполагам, че ти като човек предан на музиката, тя да разбира се за тебе нещо като храм с всичките обети, ритуали. Преди да се качиш на сцената, да седнеш на пианото, пред пианото, имаш си някакви свои такива тайни ритуали, битви? Не, не съм суеверия, нямам никакви... Обаче обичам дори да го казвам. Казвам го и на концерти на мои студенти. Айде да почваме, че да свършваме. Тоест, трябва да хванем момент. Няма какво да се разкатаваме. Дошли сме тук, свършваме работата. А спомниш ли си мигът на голямото удовлетворение, което си изпитал направеното? Да. Помна втория тур в Япония, в зала Уено, където 3600 места. И помня изпълнението на концерта Димитър Ненов в Разград с професор Иван Бакал, диригент, което се обединиха три оркестра тогава. Разград, Варна и Руси да го направят. Тия два момента така са много, много емблематични, защото трудно се вървеше към тях. Кое е това, което не разбра от живота и научи като урок? О, ти провокационно го казваш. Ами, не знам. Винаги срещам за една индийска поговорка, която казва, че има пет отрови. Една от основните отрови от тези пет е не приема не то. Трябва да приемаш всичко. Добре, като е така, признатен ли е Пловдив, нали, към своите творци? И да, и не. Защото ги знае, пише за тях, говори, но специално музикантите не ги свирят толкова. Нали, преди малко говорих за... Стойков, да. Така мога да кажа и за Спасов, мога да прибавя и Диамандиев. Те бе, от към забрава трябва да ти кажа. Не е забрава, но... Не е забрава ваше среди. Няма актуално поддържане, защото това е музикалния концертен процес и като създаване отново на картини. Тоест, подвиг е примерно да възстановиш, както да направиш нова Сикстинска капела, така е примерно да направиш Хамер клавир. Той е единичен случай, титаничен. Един концерт на Иван Спасов, един концерт за пиано оркестра Николай Стойков. Верно ли е, че... 24 чуда на Иван Спасов. Транскрипциите на Николай Стойков по Бах. Това са едни вариациите има по Голдберг за два Роял. Е, това са изключителни неща, които ако не са, минават през времето и се възстановяват, капелата избледнява Сикстинската. То говорим за... Това вярно ли, че времето е единствения критерий, нали, за истинското изкуство? Да, има една мисъл. Сега не мога да кажа. Тя е многократно развивана от много философи, много музикални интерпретатори и аналитици, че един творец, ако след 100 години със смъртта му свири, продължава със свири, значи той е гениален. Или близко до гениално. Има ли... Кое е твоето послание, което искаш да оставиш във времето? Така? Иска просто да продължа линията, от която идва. Аз никак не смятам, че съм нещо уникален или интересен, пак говоря. Това съм една част от тази традиция музиканска, българо-музика, българско-музиканска традиция и интерпретационно-българска линия. Благодаря на професор
Смилков за неговото гостуване. На теб лично, Ромео, ти желая много, много успех. Гордея се с това, че беше гост на нашия клуб. През новата година ти пожелавам много успехи. Благодаря. И... здраве преди всичко и да се опитваме да си вършим работата. И както Ромео каза, да продължим това, което мислим и което правим. И които са правили на много високо ниво нашите предци. И които са правили, да. Много... Тоест си трябва паметта, трябва да... За да имаме бъдеще, трябва да имаме памет. Точно. Ли? Да. Ние живеем на едно място пълно с гениални спомени. Трябва да продължим с актуалните. Благодаря ти, Ромео, за гостуването. Надявам се, няма да е последно. Ще имаме нови дай срещи. Мисля, че и поводи ти ще ни дадеш. А с вас ще се видим следващия вторник по същото време. Довиждане.